Здравейте, добре дошли в новия ни канал. Опитвам се да позная целите Лава Беар. Сега ще видим дали Лусия ще може да познае вкусовете на попкорн Лава Беар. Значи затвори си очите и започваме. Сега ще почваме от този вкус. Да видим дали ще познае. Кокош. Ау! Как е? Много... Къде се прави и ги сложи? Ето Да, тук. да. Тук грешката. Знам. Добре, сега започваме. Пожаваме ска. Чакай. Айде. Отвори. Това е горски пот. Вау! Ама ти ми подказваш, като преш лава, за да не знам, че да е правилно. Сега чакай. Това няма да го познае. Вижте как изглежда. Вижте колко гладно само си отваря устата. Айде де! Това няма да го познае. Манго. Манго ли? Я кажете. Манго портокал. Сега ще пробваме Остават две. Кола и хот чоклет. да видим дали ще познае. Това е хот чоклет. Не знам. Това са ми любимите. Искаш ли да пробваш последното да видиш? Да. Това е кола, не? Значи, познала всичките 5 вкуса. Искам да ви кажа да се вземете от новите Лава Беар попкорн. Няма да съжалявате. Сгубил си? Аз не можем. Ние ги опитахме току-що. Значи, вкусовете са невероятни. Те са ми любими. Тати на тебе, кои ти харесват най-много? И кокос, И? хот чоклет и те са добри. Значи, кокос ти харесва най-много. Ето ти кутийката. Тя са на тати любимите, те са моите. И моите веднага ще ги разсипвам тук. Добре. Не забравяйте да се абонирате за канала, натиснете камбанката, за да не изпуснете следващото видео. До нови срещи! Чао!